Добър вечер! Вие гледате Референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Кой ще получава повече пари и кой ще плаща по-високи данъци и осигуровки? Ще доведат ли новите идеи до разрешаване на старите проблеми? За кого новините са добри и за кого не чак толкова? Ще говорим в следващия час. Ето кого поканихме. Добър вечер на Красимир Дачев, заместник-председател на Българската търговско-промишлена палата. Здравейте, добре дошли. И добър вечер на Атанас Кацарчев, главен икономист на КТ Подкрепа, бивш заместник-министър на финансите. Здравейте. Добър вечер на Мария Минчева, заместник-председател на Българската стопанска камара. Добър вечер. Здравейте. Добър вечер на Пламен Донев, данъчен експерт, преподавател по данъчно облагане в УНСС. Здравейте. Добър вечер и на Данаил Коев, счетоводен експерт и предприемач. Добър вечер и на вас. Здравейте. Време е да започваме. Започвам с един цитат от изявление на финансовия министър преди може би около 2 часа, 2 часа и половина пред медии. Няма как да сме богата държава, ако заплатите и доходите са ниски, каза той, не се вдигат ставки на данъци. Също така, че в момента такът срещи, разговори с бизнеса, с синдикатите, с министерства, предстои, знаем, и бюджета да се гледа в парламента. Госпожо Минчева, трябва да има по-високи заплати и доходи, защо не? Аз бих дала друг цитат. Няма как да сме богата държава без да имаме висок икономически растеж и без да икономиката да произвежда и да дава възможност доходите на хората да се вдигат. Това, на което ставаме свидетели, е една лавина от административно натискане на всички доходи да растат, което от своя страна води до повече приходи от данъци и осигуровки в бюджета. Знаете, с минималната работна заплата, бидейки 50% от средната, това автоматично оказва въздействие върху средната работна заплата. Средната работна заплата е свързана с възнагражденията на редица заети в държавната администрация, въобще в публичния сектор. Тя оказва влияние върху средния осигурителен доход, максималния осигурителен доход също оказва въздействие върху средния осигурителен доход. И така, мърдайки един показател автоматично, ние правим една лавина от автоматично дигане на доходите. Само, че икономиката дали го произвежда това? И това ли трябва да е пътя? Административно с определяне на доходи няма как да твърдим, че икономиката го произвежда. Така, че този цитат аз не се солидаризирам, че виждате ли, ние трябва да направим заплатите по 2000 евро, както каза господин Василев на един форум наскоро. И ако нямате 2000 евро за заплата, не сте за тук. Господин Кацарчев, ако може, защо не? Въпросът е, може ли да си го позволим? Значи, това са две страни на най-съща монета. Хората произвеждат продукт. Те обаче трябва и да живеят. Тоест, търси се нормално заплащане. Отговорност на бизнеса е да намери решението как да стане. Но всеки човек има минимални нужди. Тоест, заплатите трябва да растат, тъй иначе ние сме в отворена система години наред вече. Но се вижда, че България продължава да стои на дъното на таблицата. Като жизнен стандарт ще стигнем Европа някога. Кога някога? Дори в бюджета за до година се обеща 5% реален ръст. Не се вижда. Няма реален ръст на доходите. Въпреки увеличението на заплатите в държавния сектор. Е как, нали? Казаха 11% ръст. 11%, но номинално. Тоест изсипваме едни пари, те се дължат на част от увеличението на минималната работна заплата е максималния осигурителен доход. Другото е на база предходна година, което увеличиха. И то накрая не остана, кой знае колко. Господин Дачев, вие с колко, например, бихте вдигнали заплатите на работници? Не, аз връщам на алгоритъма, който предлага финансов министър. Тогава, що не направи по... не по 2000 евро, да ги направи 5000 евро и ще стане по-богата държава. Изведнъж ще стане много богати. Ако е този е начинът, по който да ставаме богати. Но, за съжаление, не е този начин. И ние го виждаме последните години. Така че, тук е сменена... местата се смениха. Обикновено, финансовият министър е стиснатия, който държи, нали, хазната отгоре, държи и не пуска. Сега, обратно. Той ще бъде добрият човек от Сечуан, а лошите хора ще бъдат в парламента, които трябва да го режат.
Господин Коев. Ами, аз също няма как да се асоциирам, даже не с този, ами с доста от статите на господин Василев. Макар, че съм един от господавателите на другата партия, да кажем, с която работят паралелно. Това обаче не означава, че хората не трябва да са критични към определени политики и към определени личности в тия партии, независимо от позицията им в конкретните партии. Аз смятам, че всички ние ставаме жертва на някакви, аз ги наричам, персонални хрумки, в случая на финансовия министър, които по никакъв начин не са подплатени с икономически разум, ако щете. Та в тая връзка съм съгласен с колегите и между другото мисля, че се получава много интересен парадокс, който и работодатели, и синдикати изведнъж почват да са на много идентични, понякога еднакви мнения. И те са просто против политиката на финансовото министерство, а тя според мен е продукт на конкретни идеи на министъра. Нека сега обаче господин Донев да ви прочита, преподавател сте по данъчно облагане, един цитат от сайта на Националната агенция по приходите. До 9 ноември тя е събрала общо над 30,8 милиарда лева приходи. Към момента в списъка на длъжниците има над 125 000 фирми и граждани с неуредени задължения от около 17 милиарда лева общо. И не си плащат хората това, което трябва да си плащат? Не всички фирми, не всички хора. Естествено. Не трябва да ги поставяме под общото. Но 125 000. Това, което вие визирате, е проблема с ефективността на функционирането на данъчната администрация и на контролните механизми, които администрацията прилага. Дори част от предложенията, които така са доста интересни, внесени на обсъждане за промени в данъчните закони, също така подсказват, че самата администрация си признава, че ѝ е трудно да упражнява ефективен контрол, да за това бонус-донус, ама касовите бележки няма да се платиш, ако не получиш и така нататък и така нататък. Може да говорим нататък, но какво повече да кажа? Не работи ефективно администрацията в събирането. А опитват ли се много често хората, хайде господин Коев, вие сте счетоводен експерт, казах, освен предприемач, да заобиколят правилата и да не плащат това, което трябва да платят? Ами може би трябва първо да разделим хората и гражданите, физическите лица от бизнеса и съответно юридическите лица. Те имат различни специфики от гледна точка на целите, които гонят. Естествено, при юридически лица това са в повече случаи се гони, има максимизиране на печалбата, нещо, което е основен постулат като цяло в икономическата наука. Така че е нормално всеки един бизнес да търси начин да оптимизира разходите си, включително тези за данъци. И тук естествено има една много тънка разлика до каква степен това е оптимизиране и кога вече става въпрос за избягване и съответно данъчно нарушение или престъпление. Аз мисля, че по-скоро конкретният казус с новите промени, касащи данъчно-осигурително законодателство, са, че за пореден път, може би една от малкото или ако не е единствената индустрия, която без да бъде карана от държавата, без по някакъв начин да бъде стимулирана от държавата, съвсем откровенно и честно си плаща данъците от самото си развиване като такава, бива най-тежко натварена. И това е много ясен израз на това, че самото министерство и по-конкретно НАП, Агенцията за приходите, не може да се извършва ефективно работата по контрол и съответно санкциониране и преследване на онези части от индустрия. Естествено, по никакъв начин мога да кажа, че една индустрия изцяло злоупотребява, но очевидно самата агенция, държавата съответно, не успява да си свърши тези функции, съответно взима подъл там, където е най-ниско и най-лесно. В нашата фейсбук страница, откакто сме обявили темата, паралелно тече разгорещена дискусия. И там, например, повечето хора смятат, че е справедливо колкото по-голям доход има човек, толкова по-високи данъци да плаща. С вдигането на максималния осигурителен доход на 3750 лева, всъщност това ли се постига, господин Дачев? Не, той и сега, който получава повече, плаща повече. Симетрично на това, което получаваш. Така че всички забравяме, когато се въведе този плоския данък, колко скочи събираемостта, колко събираше държавата и колко събира веднага след това. Може би 3-40%. Тук господин Касачев е
по-специалиста работа, по това време беше голям началник в финансите. Мисля, че така бяха тези цифри. Горе-долу в тези граници беше. Да. Горе-долу в тези граници, да, през 2007-2008 година. Така че, тук въпросът е да се разпредели. Всеки път казваме, че липсата на логика пречи на всички. Значи, по-добре всички искаме да равно да бъде. Нали? Макар и неправилно, но единия не трябва да получава повече, по-малко да сме равни. Не говориме да получаваме различно. Т.е. да получаваме еднакво. Всеки получава различно. Значи, и всеки има различен принос в системата. Значи трябва да има справедливо неравенство. Всички са борят срещу справедливото неравенство. Тя данъчната система трябва да е неутрална. И всички искат несправедливо равенство. Не несправедливо. Що несправедливо? Така се борят. Масата точно това иска. Несправедливо равенство. Съгласен ли сте, господин Цар? Данъчно осигурителна тежест пада рязко след прага максималния осигурителен доход. Тя пада рязко. Просто изчезват едни проценти. При което над тази сума остават само едни 10%. За разлика от близо 40% осигурителни вноски. Тоест на 40-30, извинявам се, около 30. Така че тук се получава едно чупване на кривата. Увеличаването на максималния осигурителен доход около 37. Въпросът тук е в солидарност на обществото. Значи пенсионната система от години е на минус. 2001 беше на 500 милиона. За следващата година отива на 12 милиарда горе-долу. Доколкото си помня, 11 и нещо май беше записан трансфера към ДОО. Тоест тази сума трябва да се попълни откъде? От тези, които получават възнаграждение. А сега първо. Много ми се иска да допълня на фона на тези 12 милиарда дефицит, колко ще бъде общото увеличение на осигуровки, защото вдигането на максималния осигурителен доход ще вдигне и средния. Очаквания ефект е около 302 милиона лева. А само от лицата, на които ще им бъдат вдигнати осигуровките, които са цифром и словом около малко под 300 хиляди, 295 хиляди са някъде, е около 37 милиона. И тъй като водим тази дискусия всяка година, ние питаме от работодателските организации какъв ще е ефекта. Защото е ясно, че нито един доход не е статичен. Не можеш да имаш динамика във всички доходи и едни параметри да стоят замръзнали, защото ние така искаме. Но ние искаме да знаем тази система как ще се финансира устойчиво, говорейки за цялата система. А не да мърдат един или друг доход и някои хора, които са малко на брой, които са успели нещо да постигнат получаването и даването на по-високи доходи, всъщност да бъдат наказвани, защото така малко като Робин Худ, нали, да взимаме от богатите. След това обаче имат таван на пенсиите. Допълнително, те там почват да се режат. Защо не получават 100% пенсиите, които... Получаваха до сега. Господин Донев. 100%. Да. Продължение на темата, и тук ще опонирам господин Кацарчев, който казва как рязко пада данъчната тежест. Данъчно-осигурителната тежест. Точно това искам да обърна внимание, че не трябва да ги смесваме. Данък и осигуровки са две различни неща. Не. Чрез данъците. Това е тежест, персонална тежест върху лице. Нека да довърша. Чрез данъците ние финансираме. Ние финансираме. Нали мога да довърша? Да, извинявам се. Чрез данъците ние финансираме общите държавни разходи в най-различни категории, а осигуровката, идеята на осигурителната система е като внасяме в системата след това, когато настъпи старост, ето, осигуряване за пенсии, да черпим от тази система съразмерно това, което сме внасили. В този смисъл има огромна концептуална разлика между данъци и осигуровки. И в България, този принцип е счупен, тъй като осигурителната система, вече беше споменато, отдавна не е съобразена с реалния принос на лицата. Повече от половината пенсионери по-настоящем взимат минимална пенсия. Тя, разбира се, не е особено висока, но означава, че взимат повече от това, което са внасяли в системата. И последна дума, всичко това е индикация, че всички стимули, икономически стимули в системата са насочени на там да се укрива реалния размер на доходите на лицата. Това съгласен ли сте, господин Коев, че може да има такъв ефект? Аз може ли само да допълня нещо? Само едно изречение искам господин Коев да чуе. Заповядайте. То, разбира се, винаги го има този риск, съответно колкото по-голяма е данъчната тежест и административната, съответно бизнеса и хората да изберат пътя на по-малкото съпротивление. Съвсем логично е това. Въпросът е, че отново ще спомена, тук най-много засегнат е един конкретен сектор,
който не плаща данъци, защото държавата страшно много е принудила и съответно упражнява голям контрол върху него, а защото хората и предприемачите, които са в този сектор, осъзнават нуждата от това да бъдат обществено, да допринасят за обществото чрез своите данъци и осигуровки и съответно го правят не защото някой ги е принудил, просто защото те вътрешно смятат, че така е правилно. Въпросът е, че според мен последните години започва да се злоупотребява. Говорим за IT сектора. За IT сектора говоря, да. Съответно, и аз бих подкрепил думите на господин Донев, че наистина трябва да се прави разлика между данъци и осигуровки. Трябва да ще направи един налог, че в английски език осигуровка и застраховка е най-съща дума. Точно така. И бих искал да кажа, че хората, които получават тия доходи, имат определена финансова култура, която да речем е над средното ниво и съответно много добре осъзнават, че когато плащат тип застраховка, те очакват насреща някакъв тип възвръщаемост, защото застраховката е вид инвестиция. Сега? И ви давам пример с мен. Аз също осигурявам максималния осигурителен доход. След 1 януари най-вероятно пак ще осигурявам максималния осигурителен доход. В същото време моята съпруга и аз съответно имаме дете, което тъкмо навършва една година. И макар, че аз ще плащам повече сега, майчинските за след първата година остават на старите нива. Тоест тук има много ясно, лева, да. Много ясен паралел между мен и моята съпруга семейство, как аз плащам повече, но всъщност от тази инвестиция, от тази застраховка не получавам по-голям. Точно така. И тъй като принципът е солидарен, аз това казвам навсякъде, аз съм мъж. Плащам ли бременност, раждане, отглеждането? Да. Кога ще рода? Тия дни, ако науката напредне. Но аз 40 и няколко дни ще плащам тази осигурителна вноска. Когато обаче стигне момента и настъпи събитието, по какъв начин системата връща обратно парите? Аз искам да направите връзка и с нещо друго обаче. Ние колко дълго искаме да държим майките извън пазара на труда? Не, това е решение на майката. Не е така. Това е политика, насочена към младите жени, които ние не искаме да стоят 2 години в къщи. 2 години стоят да по физиологични причини и чисто психология на децата, а не поради това, говорим кой къде за политики, ще ходи. Какво държавата ще осигури за да подпомогне майката някой да отглежда децата, когато кой? Тя е на работа, има детски градини, има къде? Ясли. Няма. Трябва да има. На една година. А нашата политика е да им даваме пари да стоят вкъщи. Това е вредно. Значи, доказано, ето тук, сега те няма да се увеличават за втората година. Тук има, и втори елемент, че всъщност дълги години се водеше битка да се развържат всички плащания от минималната работна заплата. Тая година за първи път не изравниха втората година на майчинство. Ако искат да направят 2000, тия жени въобще да не се връщат до петата година да стоят вкъщи. Това дали е правилна политика? Момент. Е господин Дачев, въпрос на зрител, който ни гледа в момента. Трябва се ражда. Попитайте тези, които казват, че не може да има просто повишаване на доходите заради висок дефицит и съответно повишаване на дълга, което ще доведе до пропадане на икономиката, чета дословно. Защо Румъния не е по-западнала от България, след като в последните години има двойно по-голям бюджетен дефицит и стигна до двойно по-голям дълг от българския? Румъния е ресурсна държава. Румъния има всичко. Има нефт, има газ, има сол. Не мога да сравнявам. Ние изтървахме момента, когато трябваше да се направят тези нелицеприятни мерки, да се затегне колана, когато Полша го правеше и Унгария го правеше 90-те години, ние си играехме на популизъм и продължаваме да си играем на популизъм. Нали? Затова просто трябва да се изкарат тези пари. Всеки път стигаме до там. Старите римляни са го казали, не можеш да дадеш това, което нямаш. А ние в момента раздаваме това, което нямаме. Това е. Господин Донев, раздаваме това, което нямаме, казва господин Дачев. В същото време има един глобален корпоративен данък, който ще бъде в размер на 10 или 15%. 15%. Той за кои бизнеси се отнася? Само за това увеличаване на данък ли е? По същество за големите мултинационални компании това е увеличаване на данък, погледнато от българска перспектива, тъй като в България 10% корпоративния данък. Една стъпка назад да кажа, че България корпоративен данък не се крие. Ако се съразмерим спрямо данните на така по-развити икономически държави, както казах, в България се крият доходите, крият се осигуровки и лични данъци, но не се крие корпоративен данък. Имаме доста добра събираемост на корпоративен данък, но да се върна за глобалните
мултинационални компании, минималният процент трябва да бъде 15% и България не може да избяга от това задължение, тъй като ако България не приеме собствен национален допълнителен данък, всички тези пари ще отидат в, като приход в бюджета на някоя друга държава. Затова България ще въведе този данък от следващата 2024 година. Реалните изчисления, подаване на декларации ще се случат чак към 2026, т.е. няма да има бърз ефект в държавния бюджет. Но може би още и тук да отбележа, че по начина, по който в момента са подготвени промените, това е проблематично, тъй като българския национален допълнителен данък ще бъде по-тежък от това, което иначе би се държало в централите на мултинационалните компании. Казахте, при спазване на същите правила. Корпоративен данък не се крие, крият се доходи и придобити, да кажем, скъпи вещи. Днес имаше една среща, която беше провокирана от поредната ужасяваща катастрофа, в която загина Ферари Успасов. И на тази среща се говореше за възможността да могат да бъдат проверявани, съответно санкционирани хора, които притежават скъпи автомобили, с които убиват хора по неуправените шосета на България. Т.е. да трябва да могат да докажат произхода на скъпи стоки, които притежават. Ето една мярка, която, ако се направи като акция, ще има със сигурност и подкрепата на обществото. Ма може ли? Защо да се прави като акция? На това има маса ведомства, което това е тяхно задължение. Аз това не го разбирам. Това е задължение на поне на 10 институции. Има в България, които следят за това. Независимо, че има, утре ще излезе, че социално слаб получава помощи, че има телки, има не знам какво си. Нали? Това абсолютно са несериозно е някакви инцидентни акции в това отношение. Тук от последните 5 години не спряха медиите при всеки смъртен случай да коментират и ние се говорим за далечното бъдеще. Кога ще почнат да се случват някакви неща, контролните органи, ТКАТ не може да се събере да си връчи актовете и наказателните постановления, камо ли да си събере наказателни глобите от наказателните постановления. За какво говорим? Господин Кацарчев. Ами има системи в света. На времето погледнахме една система. Тогава тя, как да кажа, беше като образец за останалите европейски системи. В края на годината компютър, не човек, съпоставя всички данни по отношение на придобито имущество и доходи. И ако види разлика, това се изважда. Съответно, един кол-център звъни по телефона и казва, имате толкова време да докажете, нали, откъде и какъв е произхода на парите. Като те междувременно са проверили дали това е лизинг или е кредит, защото е възможно, нали, да си направи едното или другото и така, нали, плащаш по-малко през годината. Така че това е практика. Те го правят там постоянно. Дори проверяват, ако, тъй като съпруга и съпругата декларират по-отделно, и ако случайно се размине сумата и двамата ги викат в данъчното да се докаже каква точно е фактическия доход на семейството. Кратка реплика. Бърза добавка. Просто исках да отбележа, че не е нужно да има някаква законодателна промяна, за да се случат тези неща, за които говорят така колегите. Това е въпрос на работа, ефективна работа на контролните институции и в момента могат да го правят. И имат информацията, за да го правят. Т.е. дори този донос-бонус, нали, не е нужно да съществува като. Ето сега, като казахте, да, заповядайте. Искам нещо друго да кажа, защото от началото на разговора си говорим само как фирмите не искат да плащат, крият, всички са в сивия сектор. Не, не си говорим така. Ние говорим тук за физически лица. Разговора е някакси в този контекст и не само в това студио, въобще публичния дебат и се гледат само като че ли фирмите, единствените им задължения са да плащат заплати. Питаме, що Румъния нещо друго се случва. По отношение на данъчните закони, освен за това, че ние сме първи при прилагане на директиви, които предвиждат някакви задължения, ако може да приложим най-тежкия режим, ако може и по-тежък да приложим, да не ползваме никакви възможности за отлагане, да не сравняваме какво правят другите държави, как поставяме нашите компании тук първо. Второ, сега има един механизъм, който се предвижда за предварително обявяване на движението на стоки с висок фискален риск. От лятото коментираме, има над 14 бранша, които са засегнати, които търсят разговор с Министерство на финанси, там вратите са затворени. Изключително висока административна тежест, която трябва да докладват часа, в който дадена стока се очаква да бъде
разтоварена в предприятието, без значение на това минава ли граници, колко ще се забави, системата забива, нали, защото до сега тази система на НАП покриваше малка част от задължени лица, сега спектъра се разширява. Това трябва да се има в предвид как ние помагаме на фирмите да инвестират и да увеличават добавената стойност, като те непрекъснато се борят ние всяка година с данъчните закони или с бюджета, вместо да казваме какво сме измислили заедно и как ще се вдигне частните инвестиции, ние се чудим как да намалим натиска върху фирмите от най-различни посоки и в един момент доходите и минималната работна заплата остават съвсем така на заден план. Така ли, господин Коев, виждате и вие картината? Водите счетоводните документи на доста компании, казахте 200-300, не само в България при това. Да, всъщност може да правим пряк паралел между България и Англия. Аз отделно преди години доста, може би 7-8, се открих собствена компания в Естония, без да имам някакви конкретни планове за нея, просто от чисто любопитство да видя как го правят там, защото те очевидно от много години имат ясна целева политика във връзка с привличане на така наречени дигитални номади, на дигитални предприемачи и на различни други онлайн технологични бизнеси, която дава отлични резултати, макар че също е постсъветска република с доста идентични показатели в постсъветския период. Очевидно, тя, спазвайки тази консистентна политика дълги години, нещо, което на България според мен липсва, само дам паралел, подобни политики имат и други малки държави, като Малта, като Люксембург, като Ирландия, които са фокусирани дългосрочно върху конкретни цели, конкретни индустрии. Правя този паралел, дори ще ви дам конкретен пример. В България имаме огромна данъчна тежест и административна, иска да кажа административна, свързана с ДДС. Имаме най-кратките срокове в целия Европейски съюз за подаване на ДДС декларации. В същото време подаваме най-детайлната информация към НАП, възможна спрямо всички други страни в Европейския съюз. Съответно, това, което ми се случи на мен, че забравих да се подаме на моята компания ДДС декларация в Естония. И веднага направих паралел в България, ако на 14-то число не успееш да се подадеш ДДС-то по каквато да е причина, почти силно, че между 15-то и 30-то число ще бъдеш известен, че ще бъдеш глобен, съответно с минимално 500 лева. Давам ви пример, какво стана с мен в Естония. Първо, че в деня, в който пропуснах да се подам ДДС декларацията в Естония, получих мейл, в който ме известиха, че съм пропуснал да го направя. Дадоха ми двумесечен срок да се поправя грешката и едва ако в тези два месеца аз не реагирам по никакъв начин, подлежах на глоба. Тук става въпрос за неща, които на нас не се налага да обясняваме на доста чуждестранни инвеститори, че тук нямаш право на дори най-малката дребна техническа грешка, която не задължително означава, че ти си измамник и укриваш доходи. Още нещо може би трябва да им обясните. То за сега е идея. Въпросния донос-бонус, който спомена и господин Донев. Нашите зрители са разделени малко по тази тема. Някои от тях казват, ама как така? Аз нямам впечатление от доходите на човека, от неговата дейност. Излезе, че просто съм завислив. Други обаче са готови да дават сигнали, казват, че техни приятели не си плащат данъка на апартамента и изобщо има различни позиции по тази тема. А как господин ще защитим Дачев, тези, които всъщност... Как си го представят? Опитахте ли да си го представят? Не, той е лесно за разбиране. Казват, в Германия го има, например. Не, той в щатите навсякъде го има. Там, където е регламентиран бакшиша. Защото там в фактурата си получаваш и се знае, не еди кова си сметка, толкова трябва да платиш бакшиш. В България това не е регламентирано. Някой дава, някой не дава. Как ще караш човека, който стои там цял ден? Бакшиша е другата тема, която събира много интересни коментари. Това е сега, те ви гледат. Вас и си казват, ние така както гледаме, той според нас, или имаме някаква информация, не си плаща данъците. Не знам как се събира тази информация. Много добре се събира. И хората после получават бонус за това, че са издали човека, който не плаща. Така е било при Сталин. Така е било сега преди, след 9 септември беше пак така. Винаги имаш бонус, като предадеш някой друг. И при инквизицията нищо ново. Е било така. Кое? И при инквизицията така е било. Да. Господин Кацарчев. Това е неработеща система, защото реално погледнато, за да подадеш читав сигнал срещу фирма или човек, ти трябва да имаш вътрешна информация.
Ти трябва да можеш да докажеш пред органа по приходите, че наистина с документи там е извършено някакво данъчно нарушение или престъпление, зависи колко е голяма сумата. След това те са разписали един текст, в който могат да те викат по всяко време на денонощието, по време на проверка или ревизия. Ти ставаш един неплатен агент на данъчното. И така ще минат, да кажем, година-две. Ще си отворят една ревизия, ще мине още една година, после ще излезе един акт, после ще отиде в съда и така ще минат 5-6 години, докато съда потвърди. Разходите за взимане на тези пари ще бъдат повече, колкото приходите ще бъдат. Той дигна прага. Не може за 1000 лева да доносничиш. 100 000 лева да. Допълнителен данъчен доход. Това е същото. Сега си говорим. Няма разлика. Просто хората да разберат, че парите ще бъдат предоставени от НАП на лицето, което е подготвило документацията, за да покаже, че даден друг човек или фирма не са си платили данъците, след период поне от 6 години. Защото той ефективно трябва да си плати и данъка този човек. Господин Донев, ако дойде един такъв съвестен гражданин, условно го казвам, при вас като данъчен експерт и ви каже, ме струва ми се, че един човек, за който аз знам, не си е платил данъците в размер на 100 хиляди. Какво ще го посъветвате? То не е при данъчните консултанти. Не, за той да ви каже, аз го знам. Сега кажете ми какво да правя. Ще му кажете ли, отидете и предайте информация. Не, той е длъжен в момента да докладва на ДАНС веднага. Така, има такива текстове, да. Той го има като текст закон. Дори само за това, че ви е споделило. Защото да, ми е станала известна информация, свързана с това. Се увеличат страшно престъпленията, убийства, се увеличат. Нека да отговоря на конкретния въпрос. Обстановка се влоши страшно. Аз лично не съм фен, очевидно, на тази мярка, защото тя няма да доведе до реално допълнителни данъчни постъпления. Възприемам тази мярка с донос-бонус, включително тези предложения за касовите бележки, ако не ти издадат, няма да платиш, ще избягаш със стоката без да си платил, или там да си регистрираш касовите бележки и да спестиш една 10 000 от сумата на покупката като данък. Едни такива неща. За мен това са доста повърхностни, фасадни предложения, хрумки, господин Коев ги каза, и за мен това също са хрумки, тъй като целта на тези предложения е по-скоро да създадат впечатление, че нещо се прави в областта на данъчна политика и функциониране на данъчна администрация, но истинските проблеми дори не се и докосват. Госпожо Минчева, коя мярка ви се иска да видите? Кое предложение, идея, а не сте видели? Как да ви кажа, на мен много ми се иска да видим разписани, примерно, един списък с капиталовите разходи по отделни ведомства, които да кажат за какво ще ги вложат. И като мине годината и гледаме прогнозите за новата година, да видим какво са изпълнили. Много ми се иска да видя списък с реформи, които да преследват конкретни цели, с които ние да вдигнем икономическия растеж, които да насърчават действително инвестициите в икономиката, които да насърчават електронното управление. Много ми се иска да излезем от общото говорене как светлото бъдеще идва, ако не тая година до година. И да не живеем година за година. Много ми се иска всяка година да не се борим, да спрем пречки, които са от нашите членове и вярвайте, белите фирми се борят срещу административния натиск. Фирмите в сивия сектор въобще не ги интересува, защото те не прилагат и по-малките правила. Тоест за бизнеса трябва да се създаде среда. Ние не виждаме икономиката като фокус на бюджетната политика. Ние виждаме разходи. Разходите най-лесно се правят, но приходите най-трудно се генерират. Господин Коев, господин Дачев след това. Да, аз бих споделил първо, че функцията на данъчната проверка като цяло няма само за цел да е някакъв мракобесник и да гони съответно и да плаши хората и бизнесите. Нейната контролна функция всъщност има много важна функция за икономиката и тя да поддържа някакви нормални, приемливи нива на конкуренция между компаниите. Така че едни да не са с предимство пред други, съответно благодарение на това предимство те да бъдат по-конкурентни спрямо други в същия сектор. България и въобще държавата и данъчна администрация очевидно се проваря в това. Ето много дълги години напред, не само последните 2, не само последните 10. И съответно смятам, че едно от важните неща е всъщност да се предприемат мерки в посока
да се елиминира корупцията на дребно. Всъщност визирам тема от преди малко, когато говорихме за кампаниите на данъчните и така нататък. Всъщност да има кампании не винаги е лошо. Напротив, когато има конкретни кампании, направени разумно с добре разчетени данни, тези кампании са много по-ефективни, колкото на случайен принцип да се проверяват просто компаниите. Въпросът е какъв е ефекта и най-вече какво се случва по време на тази проверка, защото всъщност голяма част от тези проверки завършват с неплащане на данъци и това е в резултат на корупцията. Господин Дачев, кратка реплика от вас. Продължение на това, което каза колежката, защото ние говорим за бюджета, а бюджета е концентриран израз на политиката на всяко правителство и ние ще им говорим за политика и малко като политици, но аз ви казвам продължение, което каза тя. Сега 12 милиарда са отредени за инвестиционни разходи. Ай, кажете ми, като бяха два пъти по-малко миналата година, колко? Какво се построи? Какво се построи последните две години, три? Какво? Нищо. Просто това е един страничен джоб, където стоят тези пари резерви и утре, като има дефицит, ще се покрива оттам. И това няма да стане. Разбирате ли, това е... хвърлят ни са цифри, такива голи, необезпечени. Господин Кацарчев, съгласен ли сте с това? Тук само да кажа, че един от зрителите се солидаризира с това, което описахте като времево, какво би станало при донос, бонус, просто да не губя време да го чета, защото е това, да, което казахте и вие. Но казва, лошото е, че накрая ефекта може да бъде, че бизнесът ти е погубен от едно такова нещо. Факт. Господин Дачев казва, бюджета... цифри... Ами да, в този бюджет, който е изготвен, ние... Дори като синдикат, като подкрепа, ние не виждаме ясно очертани принципи и политики, които да се следват. Нали, ако някой разпределя едни пари, дори вкъщи, трябва да е ясно къде е приоритета. Повече пари отиват А за апартамента, Б за детето, 3 за жена ми, 4 за еди кой си. Нали, по какъв принцип ги разпределяш? И какво влагаш вътре? Защото така много по-лесно се разбира, нали, защо ти харчиш тези пари точно там. Добре, 12 милиарда за инвестиции. Тая година с много голям зор, вероятно ще похарчат 5,5 до 6. И до година как те ще станат двойно? Ще наеме два пъти повече хора, които да копаят, два пъти повече багери или как това ще се случи точно? А има готови проекти, това се коментира. Защо тези проекти тази година не тръгнаха? Или предходната, защо бяха замразени? Или до година ще тръгнат всички възможни проекти плюс нови проекти? Нека да отбележим, че проектите обикновено не стават нито в рамките на една година, нито в рамките на 200. Да, повечето са дългосрочни. В сегашната актуализирана бюджетна прогноза, например, видях една инвестиция, която ще подкрепя Министерство на иновациите и растежа. Една инвестиция за построяването на завод за електромобили. Аз четох и за Министерство на електронното управление, там не разбрах какво ще работят. Той е такъв пасаж вътре, така, в който няма нищо конкретно. Само много кратко, ако е по тази тема, за да мина на следващото. Точно по темата какво липсва, нали? На мен какво ми липсва? В приходната част на бюджета ми липсва дългосрочна визия, липсва ми разбиране за ясна данъчна политика от страна на българското правителство. Ще го пазим ли плоския корпоративен данък или пък не го харесваме, затова натоварваме големите компании с още по-голяма тежест. В личното облагане липсва политика, кои доходи трябва да бъдат необлагаеми наистина, трябва ли да се запази сегашното съотношение. Реално България в сферата на личното облагане ефективният данък е прогресивен, а не пропорционален, както си мислят хората. Липсва ми ясна политика в областта на ДДС, защо трябва да има диференцирани ставки. ДДС е основен приход до източник. Имаме по-ниска събираемост и заради диференцираните ставки. Има дългосрочно заложено. Дефицитът е заложен дългосрочно. И инфлацията. Да. Като казахте ДДС, извинявайте, че така скачам, зрителите знаят, ние всяка година се занимаваме с бюджет, първо винаги го разглеждаме по този начин, после ако имаме късмет, идват и политици, за да го обсъдим, да видим какво ще решават в крайна сметка. Но тук сега хората ни гледат, един от тях попита преди малко, не говоря за фирмите и не искам да обиждам бизнеса, но искам майстора вкъщи, който ми взима луди пари да ми прави ремонта, също да плаща някакви данъци, защото той не ми дава касов бон. Аз не разбирам какво се случва. Ние се разплащаме на ръка. А друг казва,
От тези несъбрани 17 милиарда, за които говорихме в началото, със сигурност има огромен процент такива, които източват ДДС. И двете неща, според мен, са валидни, нали така? Навсякъде по целия свят е така. Да. Само, че да, аз не знам майсторите къде издават касови бележки или всички услуги, които ги вършат по домовете. Нали? Това е много трудно захващане, но тук трябва да се създаде такава среда, че на тия хора да им е лесно да се регистрират и да си платят данък. Те са обикновено един човек прави нещо. Без финансова грамотност. Значи държавата трябва да го направи просто и лесно, така че всеки, който извършва някаква дейност, да може да плати данък. Но, но извън това, от отделните ставки по ДДС и така нататък, и за майстора, който ще получава пенсия и да не е внесъл един лев, ще взима поне да. Колкото майкови бастави, които са внасяли осигуровки, дори да не е внесъл, ще той получава, защото тя се дига непрекъснато, но това е отделна тема, да сложим и малко по-едрата национална цел на влизане в еврозоната. И да кажем, че, че ние се стремим към някакъв дефицит и това не е, влизане в еврозоната, то не е самоцелно и то е свързано с определени предпоставки, които ние трябва да изпълним за наше общо добро. И всякакви, как да кажа, генерални промени в данъчната система би следвало да се обсъждат, ама като системно, не една ставка, друга ставка, а цялата система след изпълняване на тая цел. Сега, за до година какво се случва? Взимаме хляб и брашно. Нулевата ставка изчезва по средата на годината и от 1 юли 20%. И така. И защо? Така пише. Така по проект. Да. Сега дали ще го приемат в парламента, е друга тема. В същия момент ресторанта стои през цялото време на 9%. Да. Каква е житейската, економическата, социалната, данъчната или каквато и да било финансово? Колко държави от Европейския съюз за туристически и ресторантьорски? Не, това е логиката при нас в момента. Питам, в колко има диференцирани ставки? Не, тяхното има... искане не е това да е временна. Всяка диференцирана ставка изкривява. Но тук в случай говорим за житейска логика. Значи хляба е масов. Нали? Това е масова стока. Ресторанта не е масова услуга. Не, и тук от една страна се казва, ние ще стигаме жизненото равнище някъде. Как го стигаме? Е, няма го достигнем с ДДС-то на хляб. Системата няма житейска логика. Не е право се разсъждава от тази гледна точка. Ама има тези 9% с някакви условия, нали така? Да се плаща само по касов път. Не, не може. Да има посттерминал. Дали ще плащаш с кеш или на посттерминал? Не, да се плащат заплатите на служителите. Да видим дали ще имате интернет. Всяка една намалена ДДС ставка е изкривяване на ДДС системата, тъй като нарушава отрасловата неутралност на данъка. Няма смисъл да за житейска логика, защото това какво означава? Лекарствата да нямат ДДС. Имат ДДС. Житейската логика е една църква логика. Да. Момента, да. За всеки ще лобира за собствената си индустрия. В това няма никакъв смисъл. Затова, за да работи ефективно ДДС системата, не трябва да има никакви намалени ставки за никой сектор, без никакви изключения. Съгласен ли сте, господин Коев? Участвам съгласен. Даже правя паралел с Испания, където просто няма дружества, които да не са ДДС регистрирани. Съответно, там всяко дружество, което трябва да извършва някаква икономическа дейност, трябва да има ДДС регистрация. Така че от тази гледна точка има смисъл. От друга страна, разбирам, че има нужда понякога, когато държавата има някаква много конкретна целева политика в средносрочен, дългосрочен план, примерно следващите 5 или 10 години, да развие примерно сектора на туризма или да развие сектора на земеделието и така нататък. Целенасочено да полага някакви усилия, включително и такъв тип данъчни предимства и по-скоро облекчения, така че да стимулира конкретен сектор. Въпросът е, че това в България става не на база някакви такива стратегии, става на база на това, чия браншова организация е по-добре организирана и по-шумна. Точно така, да. Точно така, да. Тук сега хората, и те са седнали, режат и прекрояват бюджет. Казаха, например, никакви служебни автомобили или по един-два автомобила на агенция или министерство. Да се махнат служебните автомобили, да се уреже от различни разходи, които на тях им се струват допълнителни и без които може в държавната администрация. И питат, искаме да виждаме разходите на държавните институции, за да знаем къде се разходват нашите пари. Няколко пъти се повдига въпроса и много бързо се замиташе под килима. Не знам дали за нашия разговор става въпрос или по принцип за разговор. Всеки разпоредител с бюджетни средства, така нареченото ПРБК, всеки месец качва на интернет страницата си всички разходи, които е надробил в кавички.
Така че тази информация е въпрос на търсене. А за какво ги е надробил тия разходи? Ами той си има бюджет и изпълнение на бюджет. Какви реформи е направил? Не, не реформи. Това е изпълнение на бюджета. А вече друга тема е доклада, да, нали, с който се отчита дейност. Е. Нали, това е изпълнението само на бюджета, а другото е вече ефективност на самата работа. Извинявай, ма всички правителства идват с обещанието за административна реформа. Имало. Всички. Ма що ми се каза на мен? Аз? Като бивш, голям шеф. А, като бивш. Да. И всички идват с такива обещания за административна реформа. Сега ще занимаваме с колите. То малко на който да се скараш последните 25 години, все може да му се скараш за административната реформа. Въпросът е такъв, че първо трябва да се направи тази административна реформа. Ако трябва да останат много по-малко хора, ако не трябва на всеки кола да се купи, ако ще да му се увеличи ефективността и да почне да работи по-добре. Никакъв проблем няма. Въпросът е какво излиза като продукция от него. Просто те нямат продукция. Затова дето си говорим. Сега ще правят акции да проверят този човек какви са му доходите. Ама те трябва да ги знаят. Ма той 24 на 100 места ги има. Какво ще му проверят? Ма нека да правят, моля ви, защо да не правят? Как така? Как всички останали трябва да декларират? Не, трябва да е акция. Тоест, трябва да е регулярна система. Да не оставяме хората с впечатление, да. Че затова не искаме това. Не си вършат работата, която трябва да я вършат, а ние говорим сега за кола. Дали има кола или няма колата. Много преди колата трябва да се отрежат хиляди такива кибици, които стоят там. Искаме качествена публична услуга. Аз като данъкоплатец искам да знам, като си плата здравната вноска, като отида в болница, каква услуга и дори какво отношение ще получа. Аз искам да имам достъп електронно, да не ми се губи времето, да получавам качествена услуга като данъкоплатец. В момента ние виждаме как те, които си плащат данъци, те потъват като в пясък. Никой не вижда дори някакъв нишан за промяна, която да доведе до качествено подобрение. Слушаме само обещания за това хората крият и доходи, за да си ги разпределят по-добре, за какво да ги харчат. Да, и хората тук, знаете ли колко са, не всички разбира се, но доста са строги към тези, които взимат бакшиши. Казват, в Англия бакшиша директно е включен в касовата бележка и е 12,5%. И сега бакшишите трябва да се облагат по закон, ако този, който ги получава, ги декларира, всяка печалба трябва да се декларира и да се плати данък върху нея. Господин Коев, как обаче на практика може да стане това? Ами аз много се радвам, че съм тук, защото моята задача е различни административни разпоредби да се опитвам да ги прилагам на практика. И естествено в случая гледам типично практическата гледна точка. Я разкажете. Първо, в голяма част от страната бакшишите се дават и въобще цялото плащане, говорихме за заведенията преди малко, става в брой. И причината не е само единствено, защото ресторантьорския сектор иска да укрива доходи, а също и защото голяма част от получателите на доходи, всички граждани, голяма част от тях, получават заплатата си в брой или в плик, или в двете. Друга голяма част пък, съответно, тези да могат да платят по банка, за да могат да платят с карта, съответно, трябва да направят екстра усилия да отидат тия пари, които са ги получили в брой по един друг начин, да ги вкарат в банковата сметка. Друга голяма част от гражданите, за съжаление, поради ниската си финансова култура, са с блокирани банкови сметки, и така и децата ми и така нататък. Също голяма част от българските граждани не могат функционално да използват банкови разплащания, защото просто има тези стопъри, да ги наречем. Съответно, ако искаме по някакъв начин да узаконим и бакшишите, т.е. да ги изсветлим от тези във броя да станат по банка, трябва да сме ясно, че голяма част от българските граждани не могат да си платите основната сметка с карта, не само бакшиша. Отделно, размера на бакшишите като процент спрямо Централна и Западна Европа или Штатите, аз преди няколко седмици се върнах от Штатите, бях в 4 западни щата, там като даваш бакшиш, да, наистина става с карта. Почти никъде не плащаш брой, да. И там бакшишите започват 15% нагоре. 15, 18, 20, 22. И съответно ти предлагат и ти го плащаш. Регламентирани. Да, те са препоръчителни съответно, но пазара така е установил, че тези са приемливите нива за бакшиш и явно има някакъв консенс между вас. Кратки коментари. Заповядайте. Аз обаче искам да ви обърна внимание на дефиницията, която те са непредвидими плащания, които работника получава за своето добро обслужване от лица, които може да не са работодателя. Точно така. И сега аз ви питам, аз мога ли да отида при катаджията, да му благодаря за неговата работа
и да му дам бакшиш. Не. А защо? Тук пише, че какво може... ме спира? Тази дефиниция... И той ще трябва да го декларира. Мисля, че изобщо не ме спира. Мога ли да отида при който и да е контролен орган, много доволна от неговата работа. Второ, аз съм работодател. Как аз знам кой на кого, какви пари е дал, как го установявам това? Господин Кацарчев. Аз съм да допълна подношение банковата система и хората. Значи, две трети от домакинствата са на жизнен минимум. Сега ще ви дам един пример. Нали, плащах си здравни осигуровки преди една седмица и банката ми взе 6 лева такса. За 20 лева. Превод. Ами сега, извинете, ама защо трябва да ми събират толкова много пари и сега имат рекордни печалби, отчитат. И ти отблъскваш хората и аз какво трябва да направя? Отивам в банката и си изтегнем в кеш. Защо да цакам всеки път толкова пари за превод? Значи, тук трябва самата система да се обмисли, защото ние сме държавата с едни от най-високите банкови такси. Аз няма да забравя един чужденец, имахме на гости. Това беше по смутните времена, там 96-7 година. Водя го, няма да казвам пак коя банката, да си изтегне на банкомат, но се оказа, че не може с неговата карта. Вкарах го в клона и те му поискаха, няма да казвам колко процента двуциферни, за да се изтегли парите. И тук трябва да се намери баланса между системите. Ако ти си на малка, с ниски доходи, ти цепиш стотинката. Няма как да даваш толкова пари на банката. Ето тук още един казус. Медиците кога ще си плащат данъците, когато даваме по 40-50 лева за преглед в частен кабинет? Може би зрители има предвид, ако лекаря не ги декорира тези доходи. Пак нещо като бакшиш. Не знам дали в контекста на същата тема. Да, разбира се. Задължително. Задължително. Ето това може би добре тук да го напомним, че е добре навсякъде да си поискаш касов бон. Да, но знаем, че не се случва в... Твърде често не се случва. Но още сме в темата за бакшишите, искам да кажа моето мнение, че това е несериозно предложение, защото както се разбра, идеята е да се облагат с личен данък на сервиторите на практика тези бакшиши, но да не се облагат с ДДС. Т.е. тези суми няма да бъдат включени в сметката, няма да има касова бележка за тях, но видите ли, ще има само личен данък. Това е практически почти невъзможно да се случи и смятам, че НАП няма да събере почти никакви приходи от тази мярка. Тя отново е някаква фасадна такава, колкото да къпти в общественото пространство. Господин Дачи. Значи, просто много време и пари ще се загубят. Много хора трябва да бъдат назначени да правят този тип сметки. Защото то е невъзможно е... В един най-обикновен ресторант има 10-15 сервитьора. Значи един, в данъчно трябва да има един човек, който занимава с 3 ресторанта. Той не може да им прави сметките. Той не може... Загубата за данъч ще бъде много по-голяма, колкото приходите в хазната. Така че, нонсенс това. Виждате ли, един час какви неща обсъждаме? Да. Един час с какви неща се занимаваме? Същите тия дебати ще се случват в Народното събрание. Що не обсъждаме как да стимулираме хората да си санират жилищата? Зелени политики. Къде са ни данъчните стимули? Стимули за иновации, стимули за инвестиции. Къде е то разговор? Ние се занимаваме с тези неща. Е, имаш аз бакшишите на сервитьорите, данъци и такси миналата седмица. Да. Имахме тук новоизбрани кметове. И там видях, че ако имаш сграда, която е с почти нулева енергийна консумация, си освободен 10 години от данък. Това е позитивна мярка, но тези мерки в бюджета, те са изключение. Ние питаме за такса битови отпадъци, която е пряко свързана с това, че общините искат да актуализират данъчните оценки на всеки 2 години, което е правилно, но тъй като такса битови отпадъци е вързана с данъчната оценка, това е ново увеличение, огромно и за гражданите, и за бизнес. Отново недомислие. Имаш празно място в центъра на София или някъде тук. Имаш празно място и плащаш данък смет като луд. И те е много дебели проценти. Нали? Което ти не генерираш нищо. Това е празно място. Шума. Нека да говорим тия неща как власт. Ще се променят. Нови да общински съвет да обсъдят да решат. Сега бонус. Вървим към финал. Първо към вас, защото вие участвате и госпожа Минчева, и господин Дачев, и господин Кацарчев. Вие участвате в тези обсъждания и разговори за бюджета, за това кои идеи си струват, от кои трябва да се откажем. Какво ще кажете на следващата среща, на която трябва да отидете по темата бюджет и промени в данъците? Господин Кацарчев, много кратко за финал. Това, което винаги сме твърдяли, по отношението, тъй като КТ Подкрепа държи да има актуализация на доходите,
това ще си остане. По отношение на данъчните предложения, които току-що обсъдихме голяма част от тях, те са, меко казано, неадекватни нито на реалността, нито на икономиката. Тоест това по-скоро парламентът, ако е разумен и мъдър, трябва да ги отхвърли. Това не работи. Местни данъци – същата работа. Има решение на Конституционния съд. Няма как да има данъчна ставка на вид сграда. Господин Дачев. Работодателските организации не споделят оптимизма на Министерство на финансите. Ние сме практични, да не кажа песимисти, но оптимизъм на следващите години е умерен, защото виждаме около нас какво става. А тук е кипящ ентусиазма. Просто ние не го споделяме. Нито Европалатите го споделят, нито нашите анкети, които правим, вие правихте анкета, нашите хора казват, нямаме такива бляскаво бъдеще, както ни го представят. Госпожо Минчева. Нереалистично завишени приходи на фона на това, което реално виждаме като изпълнение. Така че нас това ни притеснява, защото като няма приходи, как финансираме разходите. Но на следващо място, при рецесия на Европа, забавяне на темпа на икономически растеж, ние не сме оазис. И бизнеса очаква глътка въздух да не бъде притискан с нови административни процедури и регулации, а да му се даде възможност да допринася за добавената стойност в икономиката. Благодаря. Господин Донев, в едно изречение вашата препоръка, съвет като експерт по данъчни облагания. Следва да има дългосрочна стратегия в областта на данъчната политика, яснота. Не трябва да бъдат плашени инвеститорите и чуждестранни и местни инвеститори с неадекватни и краткосрочни мерки, колкото се върже бюджета за текущата година. Не трябва да бъде тормозен изрядния бизнес, не трябва да има това постоянно увеличаване на максималния осигурителен доход, който наказва само коректните работодатели, които плащат на светло заплатите, и не трябва да има национален допълнителен данък, който да е по-тежък. Благодаря. От режима за мултинационалните групи. Господин Коев, последната дума да е ваша в тази дискусия. Добре. От това, което казахте като наблюдение, вашата фирма в Естония, работата ви в Англия, какво има там за бизнеса, което го няма тук и искате вече да го видите? Ами аз ще си позволя малко да отклоня въпроса и всъщност да отговоря максимално изразително, макар и малко ексцентрично. Ще си позволя, понеже съм благодарен за поканата и съответно се чувствам много добре тук и искам да оставя един бакшиш за целия ви екип. Само че трябва да имате предвид, че тук сте 5-6 човека. Съответно, първо трябва вие между вас да се разберете тези пари по какъв начин, в каква пропорция ще си ги разпределите между вас. След това ще ви моля да минете през счетоводството, за да им обявите, че вие сте получили допълнителни трудови възнаграждения, за да може да ви начислят в фишовете в пропорцията, в която вие сте се разбрали. Съответно, БНТ като ваш работодател да плати нужните данъци и осигуровки и да приложим данък съответно тази норма, такава каквато я вижда министър. Благодаря ви много. Ще вземем бакшиш и ще го дадем на данъчния инспектор, след което ще помолим работодателите да ни дадат акъл какво да правим и синдикатите да ни защитат. Той отива, купива една бутилка уиски, си го разпределят и бакшиш е изчезнало. Употребен в натура. Надяваме се по-сериозни неща да коментираме, да не стираме. Това е за завършик. Благодаря ви много за участието в този референдум. На зрителите, че отново бяха с нас, приятна и спокойна вечер.